Така, здравейте, продължаваме. Намерих 16 пържоли, убих прасета и си направих легло. Извинявайте, но това ще бъде, първи епизод ще бъде на две части, защото като спряхме и се получи, че не можахме да продължим тъпчето, защото не забравяйте така. И първи епизод ще бъде на две части. Взех малко ядене. И сега мисля да отиваме оттам. Така. И да се придвижваме. Ау, това беше гадно. Ганно, както казват по-малките дечица. Ганно, това беше ганно. Така. И отиваме натам. Надявам се просто да успея да се върна. И след като претърсим, ще... О май гад, след като претърсим, там мисля да това да е края на първа част от Survival. О, стига е, много тъпи джампове. Не мога... наближаваме. Аз всъщност да ви кажа, не знам къде беше входа, мисля, че някъде отгоре се влизаше. И сега ще проверим. Така, айде, така. Оставих си кирката, ужас. Добре, после ще се върна. Ето вижте. Даже тук отдолу мога да си мина най-спокойно. Ето там си взеха вълната за овцете. Да. Идвах насам. Гадост, паднах. Така. Да. Така, това място, просто докато намериш входа, ще припаднеш от мъки. Но аз дори не зная къде е. Ой, мисля, че беше някъде. Тук имаше нещо като тераска. Ой, да. Ето. Ау. Не съм познал. Но ето тук някъде трябва да се влиза. Например, ето тук, само че няма нищо. Мръзна и има някакви тъпи песнички. О, да. Вътре. Знаете, тук има капани, което е гадно. Гадно е. Гадно. Така, чувствам се ужасно. Има левери. Не виждам. Не виждам. Страхувам от тъпи капанчета. О, ето един. Аха, мисля, че те ме фръгвате със стрели. Така. Но аз няма да цакам. И... Yes! О! 4 диаманта, 2. О, смарагд. О, златце. Супер. Така. Ще взема някои нещица. Ето, например, тук има още един капан. И ще им обера тук редстоуна. Защото съм пич. Сега как ще стреляш? Тук трябва да има стрели. О, да. Вземем им стрелите. Малко ще ги ограбим, какво правим? Защо си оставали така нещата? И си мисля, че няма да ги обера. Така, стрели. Айде бе, къде е дропера? Хайде де! Не е ли тук? Да, не е тук. Ще ви взема така. Супер съм. Ох, май гад. Да, аз съм го счупил и не работи. Сега, помня, че тук имаше нещо тайно. Къде беше? О, да. Ето на целик. От коя страна беше? О май гад. Чакай, тук помня, че имаше нещо скрито. Къде беше? Те ръчки се отваряше нещо. Стива Що се на BRQ? Що винаги на мен се случва?
Да. Не, сега разбрах, че... О, пак се отвори нещо. Да. Що не мога да докосна дропера, като виждам, че е тук? Ето го. Ето. Така. Нещо да се отворило. Не виждам да се отворило нещо. Аз може да ги ограбя тук всичко. Ще ги ограбя. Ще ви ограбя. Хубавото е, че нямаше мобове. Чудна работа, що? И... Да не се отвори тук нещо. Не. Така... Ще направя... О май гад, какво стана? Нещо се затвори. О, тук ще има дупка тук. Ще изчупа. Вау. Виждам го, но не мога да го докосна. Това направя. Така, и ялмика. Да, много хубави неща, но кокала ще ми свърши работа, ако си намеря куче, което няма да стане, сигурен съм. И искам го. От тук, ако намерите такова нещо, просто да знаете, уредили сте се от всякъде. Защото, вижте, това тук са ръчките, тази не прави нищо. Тази активира нещо и тази активира нещо. Да, сега как ще излезе? Ще чупа малко, какво да правя? И ще чакам да се чупи. Ще го чупа с ръчичка. Да. Много се радвам, че намерих такова хубаво местенце, дето ме спална. И беше яко. Като за първи епизод това беше чудесно начало. Първи епизод разделен на 2. Дали мога да го джампа? Не. Така, сега пак трябва да чупим. Аз нямам ли нещо в мене да го сложа? Не, аз оставих всичко. Извинете, малко ни е смешно с операторката. Така, аз насам съм, нали? Да. Насам. Не, май не. Не, насам съм, бе. Тук това гледаш една страна, така и към къщата. Така. Да. И ще ида до къщата и ще краят на епизода. Ето да, ето. И дава! Жив съм. Аз съм про джампер. Муни. Но много се лигава. Да, къде беше? Не знам. Да не е на това дърво тук. Може. Да. Аз какво ти казах? Аз го познавам по изсъхналата джади просто. Така. Викам баба ти кога отишла горе.